Добре, айде ще ви покажа как се прави този прословут дубайски шоколад. Това сигурно е най-търсеният шоколад напоследък и е много подходящо да се погледите с него на Нова година. Пълнежа на шоколада ще бъде с пресен кадаиф, шанфъстък и малко бейлис. Започвам с запържване на кадаиф в масло. Разтапя маслото, ще нарежа малко кадаифа и е много важно да използваме пресен кадаиф. Кадаифа вече е златисто кафяв, изсипвам го в една купа и ще го смеся с шанфъстъка. И една съставка от мен, малко бейлис. Сега оставим тази смес за малко да се охлади в хладилника, без да стяга напълно. Сега е време да разтопим шоколада на водна баня. Шоколадът е вече напълно разтопен, сега е време да намажем формите. Намазвам хубаво формата от всички страни, след което ще я сложа за малко в хладилника да стегне и ще намажа още един тънък слой. Намазах формите с шоколад втори път, стегнал е и сега е време да сложа плънката. Отново слагам за малко в хладилника да се охлади и ще намажа отгоре с шоколад. След като намажа последния слой, поръсвам малко с едра морска сол. Връщам в хладилника, докато стегне хубаво за около половин час. Ето го вече нашия стегнал дубайски шоколад. Сега идва най-критичната част – ваденето. Определено си заслужава да си направите този дубайски шоколад и не е задължително да чакате до Нова година. От мен весели празници, до догодина!